Здравейте отново! Днес с моя колега ще играем на асоциации с нашите вкусни пици. Значи, това е първата пица. Тя е с зехтин. Оливо. Така, тази пица е с два вида месо. Един е пикантен. Фънки. Не. Втория пица. Има и Продължаваме. кукуруз. Нашенско. Така, тази пица е с два вида месо. Повечко зеленчуци. Брутало. Да. Така, тази пица е много крими. Крими? Все едно хапваш Карбонара. филийки, да. Си казваш фили. Тази пица е с два вида салам, с нормално количество зеленчуци, не с много, не с малко. И има нещо зелено, нещо червено по нея, отгоре. Има ли клиент, който е предпочитал? Да. Или яде по различен начин? Да, хапва е по различен начин, почти всеки ден. Какво маха от пицата? Кашкавала и зеленчуците. Салами. Сега е твой ред. Изброй ми 3 пици, в които има топено сирене. Фамозо, фънки, водопеле. Добре, изброй ми 3 пици с царевица. Водопеле, нашенска, гавола. Добре, изброй ми 3 пици, в които има пеперони. Фуего, пеперони, коларс. Добре, изброй ми 3 пици, в които няма доматен сос. Примавера, бургер, оливо. Добре. А вие чухте ли някой от вашите любими пици в тези игри? Ако имате идеи за други интересни игри, може да напишете в коментарите.